А зад него мисля Влади Гаджев с синьо и Антонио Лутов в розово, защото още е пеленаче. И дефанзивен халф мисля го сложиме... Не знам кой да сложим дефанзивен халф, това ще го ставим на треньор. Бъдеш се отвъд сега. Кой рез бе? Бъдеш отвъд сега, подаваш taki. Не. Буде на дърска Все е така. Кой е опорен? Не е опорния, Настя. Няма опорни. Опорен, верно, кой е Те не пес? са подредени така. Да, и аз си мисля, че Кой не е подредени бе? Пелето. Да, той ще го оставим, нова защита ще има. Ще има и Иванов и Везел в защита, няма как да не влезем в евротурнирите много напред. Мога е. 30 години. Паролата за YP. За кога бе? А, Ей, при клипчета. Трябваше да ми направиш клипче за нашия отбор. Трябваше, но... Нямам повече пионки за това. За 11 човека. Шкаф номер 1, шкаф номер 4. Ето да трябва компютър. Искаш часовник, хубав часовник. Какво това си? Това е нашия нов състав. Може ни Мача срещу Ибрахим. Искам от момчетата борбеност. Боби ще е на врата. Има нови ръкавици, нови обувки. Както виждам, в него има и свежест. Доста така... На Вайна Хъсън. След една-две хубави акции китайски и доставки на палета има доста човек. самочувствие в момчето. Ние още са бат. Майка ми ще ба. Ето, и отново има проблеми. Какво очакваш първият? Отляво поставяме. Очакваш? Добре. 3 TV тунера, 2 мишки. Има ли зарядни за лаптоп? И след Ако има това. Ако... Колко... Я... Може да виж какви са цените? 22 лева. Както виждате, настроението в съблеканията е мажорно. Не се бе 2 задева. 25. Зарядно за лаптоп. Да. Универсално. Не, за твоя. Вътре гигабайт. Някакъв много странен лаптоп. Значи много странно. Еми, Лаптопът ти е гигабайт. Кажи им модел точно. Каква цена? това не е... Това е някакво универсално зарядно. Ще дам Абе, него. универсално зарядно. Кажи ми модела на лаптопа. За какво ти Абе, той не иска универсално. Продължавай с тактиката, момче. Искам да ме не прекъсвате. Не, защото... Тук има важен мач следващия. Взеха ми... друго. Да. Аз ти казах. Номера на оригиналното няма. Казах ти, кажи ми Добре. модела на лаптопа. Нали? Така. Добре, ще го дам. Отляво поставяме малкото жервиньо на Даша. Отдесно поставяме Златин. Той е след... Защо мъче срещу Ибрахим? Само срещу него ще играете. Само също него да играме, друг отбор не сме играли. И 6 човека не бъдат покрити един. Къде не може Ибрахим отборове, Тони. После ще ни чете техната схема, аз съм ги разучавал цяла нощ, но съм спал. Я да видим, чак сега. На врата беше Боби. Боби винаги. Така, после. Колкото и да му се клати поста, няма кой да го смени. Отляво Адаша. Отдясно ще е Златин Монтанския язовир. Той е наистина като Монтанската стена, силен. И като язовик. Не, сега скоро се жени. Доста му така различен семейния статус. Отдал се на ядени и пиени и други работи, но и той има неизменно титулярно място в състава поради респект и уважение към него. И изграден така... Това жълтото кой ще е? Това жълтото е момчето гребец от Несебър, може би така... Морския глагос. Созопол. Созопол, да, извинявам се, не от Несебър, нищо лично поне. От Золопол. А що му го? Никсънчето е. То там ли? Да. Никсънчето, да, той е нашия кръстоносец в Вики, нас няма играта. да включиш в отбора. Ние после мажоретния състав на После ще ви включа и вас Няма на друго пионки. место. Как бе? Ето това сама аз те вижда, това служи. Ти си една марионетка, Макс от там. Аз съм заред. Отляво ще пробива Никсъна. Добре. От него искам много черна работа, върши нищо, че няма физиката. Искам да отнема всички топки тук. Срещу него ще играе Владко. Владко ще играе срещу него. Искам тук много да го бори. Той е горе-долу на една физика, Никсън има пъргавината, има усета за пасиране. Искам тук да отнема в тази цялата десна зона, да помага и много на Даша да се връща, макар че няма да го направи, аз ще му кажа, не се притеснява от момчета. Искам да обира всички топки от тук, да пробива през фланга, през левия фланг и да дава центрирания към Венер и Павел, защото имаме ръст.
Ако може, ако по възможност да не връща към Бога. И да нахува като коноплянка от Днепър Днипропетровск, да бие с десния удар. Това е неговия пост отреден за сега. Черен да знаем, че е Павел. Това е Павел, да. Това е Павел, той е като един еритроцит. Къде? От него искам да върши ролята на дефанзивен халф, да руши цялата игра. Искам да руши всичката игра, той има много хубави шпагати. И единствената причина да не го върна в защита е Боби. Те са доста конфликтни и двамата и много ми дигат кръвното принципно. И затова ги слагам колкото може по-далече. Има инцидентни между момчетата в отбора между тези двамата. Бори, разкажи. И напред се Това е една срамна история, както си. Я да чуем. Вики, я кажи какво е стана. Ами, един матч нормален, вали си дъжд както винаги. Вали дъжд на нашите матчове принципно. И топката е, примерно, излиза в аут и Боби трябва да я изкара, защото е вратар, нали? А Павел с една аристократична походка пред него ходи спокойно и той вместо да изпрати към мен напред и удря на Павел гърба. Ама с всичка сила и топката го пържи по гърба, да, и оня се гърчи и топката излиза в корнер, примерно. И другия инцидент е Павел разиграва тук. Не знам защо, откъде извадиха такова хладнокръвие. Разиграват отзад и Боби Павел се намира тук и му връща топката, а Боби с още... Боби не разбрах дали му беше тъмно или просто не беше с очила. Само подложи крака и топката мина под крака и влезна в гол. И това просто ме изкара извън релси, дереалирах. На самото игрище дереалирах. И затова слагам колкото може по-напред Павел, а Боби колкото може по-назад. И съм забранил връщанията към вратара, ако ще, те има да имат срещу тях. И аз се поставям напред, но просто фигуративно ще играя доста назад и имам работа да върша отзад. Ще спирам всички пробиви навези на техните бързи играчи. Ще се бориме и ще разчитаме на контратаките на момчетата и рутината, която имаме. Имаме хубави плътни удари всички. Никой няма бързина и затова на контратаките нямам някакви надежди, но сме с желание всичките така. Шансовете са 50 на 50, момчетата не са се отчаяли, сами сме си виновни за първия матч и резултата. Топката е кръгла. Топката е кръгла, не се знае, женски род е навсекъде мога да фане. И така. Публиката също е от значение, тя е нашия 12-ти играч, в случая 7-ми. Към 8-ми. Така. Според зависи. Това е. Ти никога не си ни викал